Дами и господа, представям на вашето внимание бизнес предложение в сферата на управление на персонала. Консултантска компания Милдей ЕООД разполага с повече от 15 годишен опит на територията на Република България по изграждане и развитие на системи и структури по управление на персонала на място при клиента. Милдей предлага на своите клиенти на място при клиента от 3 до 6 месеца по съгласувана програма, съобразно корпоративната ви стратегия, да подбере подходящ менеджер по управление на персонала и необходимият му екип, ако няма такъв. Квалификационно да развие компетентността им с комплект от ноу-хау, изграждан и усъвършенстван през годините в корпоративни компании и да изгради и да остави на компанията ефективна, професионална система по управление на персонала и при това на изключително изгодна цена. При проявен интерес от ваша страна, ще ви предложа стандартния вариант на стратегия по управление на персонала на корпоративно ниво, като Милдей се ангажира да адаптира тази стратегия в максимална степен на съответствие с спецификите на компанията ви. Това наше участие в периода от 3 до 6 месеца се осъществява в тясно сътрудничество с назначение в компанията ви менеджер по персонала и евентуално с екипа, който той управлява. По съгласуван и утвърден от ръководството на компанията план-график програма се определят конкретните задачи за осъществяване и необходимото квалификационно развитие на екипа по предоставеното от Милдей ноу-хау за управление на персонала. Този процес се подмага и от множеството конкретни по елементи видеоинструкции за работа с това ноу-хау. В определена дата на всеки месец екипа на Милдей посещава лично компанията ви, осъществява вътрешен одит на изпълнение на конкретните задачи от утвърдения план-график програма, като подготвя видео и аудио доклад към ръководството за качеството и нивото на изпълнение, необходимите промени и отговорности, както от екипа по управление на персонала, така и от висшето ръководство на компанията. През останалото време, в смисъл през месеца, екипа от Милдей и вашия екип обменяме информация по имейл и чрез видеоконференция по скайп, обменяме видеофайлови, профили и всякаква друга необходима на екипите информация. Милдей използва от години мултимедийни технологии за повишаване качеството и обмен на информацията, за документиране и отчитане на извършената работа. Така и ръководството на компанията разполага с ефективен и надежден формат за запознаване и контрол на работата и дейността на екипите, за които заплаща. А цената е изключително изгодна, защото от години Милдей предлага един и същи принцип на заплащане на своите клиенти и той е: вие заплащате на Милдей точно колкото заплащате на своя менеджер по персонала и евентуално екипа му, сумарно за периода на внедряване на тази професионална система за управление на персонала. Защо е изключително изгодна тази оферта? Първо, компанията ви, щом разполага с този ресурс персонала и той вече не може да бъде обхванат лично от управителя, за неговото ефективно управление се изисква добре балансиран, систематичен подход за повишаване производителността на труда, а не само мерки за поддържане на трудовия живот. Това несъмнено ще подобри и конкурентоспособността на компанията. Второ, Милдей ви предлага работеща система за управление на персонала с основна цел повишаване производителността на труда и качеството на труда в компанията ви. Това означава, че персоналът ще работи в среда на нарастващи изисквания към конкретните задачи и ще устоява по-високи стандарти на работа, защото най-доброто изпълнение става стандарт и вече задължение към останалия персонал. Следва обвързване на всичко това с контрола на изпълнение и особено с оценката за качеството на изпълнението. Ефектът ще се постигне, ако се направи и следващата стъпка към подходящо мотивиране и заплащане на персонала. Трето, успоредно с тази основна цел ще се осъществят и редица оперативни дейности по управление на персонала, като разписание на длъжностите и длъжностните характеристики, подбор на нов персонал,
реподбор на способния в компанията ви персонал, посрещане, адаптация и квалификационно развитие на новоназначените кадри, систематизиране на кадровата информация в компютърни кадрови банки, правилника за вътрешния трудов ред, фирмения кодекс, социално-психологически проучвания и атестация на персонала, програмите за фирмени и извънфирмени обучения и доказване ефективността им от тях за по-добри производствени практики, събиране на предложения и мнения за подобряване на трудовите задачи и трудовата среда, управление на екипите, управление на кризи, на фирмената култура и още възможности. Подробно за всичко това мога да ви запозная в предложената от Милдей базова стратегия по управление на персонала в корпоративни компании. Бих могъл да ви дам още основание да кажете да на това бизнес предложение в сферата на управление на персонала, защото аз вярвам в това, което казвам и от години правя това, което ви казах до сега. Уважаеми дами и господа, сигурно имате много въпроси. Ще се радвам, ако мога лично да ви отговоря на тях и да ви убедя в успеха на това бизнес предложение. Благодаря ви за отделеното време и разбиране. Желая ви успех в бизнеса!